Анализа на изборите, естествено, всички се опитват да разберат причините и рано или късно ще има и по-сериозни резултати. А сега това, което може да се каже, е, че несъмнено огромна роля изигра обединението на опозицията. Даже на много места Фидес не е загубила избиратели, а просто за опозицията гласуваха много повече хора. В ляво от вас за секунда зрителите видяха новия кмет на Будапеща. Та освен Будапеща, има ли и други градове, които са от значение в не много голямата Унгария, така или иначе? 11 от 23-те областни центъра в Унгария са в ръцете на опозицията. По-известните градове Сегед, Пейч, Микшкулц, Егер, но освен това Тата Баня, Шалготарян, Бикеш, Чаба, Ер, Дунал и Варош. И така нататък. Добре. Светла, защо толкова години Орбан успяваше да купува народната любов, както се казваше? Изобщо как заглушаваше критичните гласове? Голяма роля играе пълното овладяване на медиите. Цели райони в страната не получават фактически никаква информация. За тях са достъпни единственото държавното радио и телевизия, местните вестници, чието съдържание е много строго контролирано. Критичните гласове, издънките в политиката на Орбан просто не стигат до голяма част от хората. Там се говори само за мигранти, за лошия Сорос, за продажници, за Брюксел. И разбира се, за успехи и за възход. Освен това, обаче, Орбан беше щедър по отношение на някои помощи за някои слоеве в унгарското общество. Това не може да му се отрече. Да, той е много популярен, знам, че в България особено, със своите мерки за подпомагане на млади семейства, за закупуване на жилища, на автомобили и така нататък. Но трябва да се знае, че всъщност само един много тънък слой от населението може да се ползва от тези мерки. Те са недостъпни за огромната част от хората в Унгария. И защо тогава опозицията толкова дълго не можеше да се организира, за да може да противостои на все по-автократската власт на Орбан. Защо? В една такава среда, обществената среда в Унгария, липса на достъп до информация, зависимост от силните на деня, отчерняне на всеки, който се осмили да каже нещо против властта, трудно се постига обединение. Непрекъснато и съзнателно сеят раздори. Който, дори когато се появи някое ново и надежно лице, то веднага е подлагано на клевети, отчернено, подигравано, усмивано. И все пак в по-големите градове достъпът до информация е по-добър. Хората не са така зависими от местните властници, а за кандидати бяха издигнати хора с авторитет, които могат да отстояват възгледите си и да увличат след себе си хора. Огромен труд, ежедневно присъствие и активност в деня на изборите. Дори това отключаваше тази изключително трудна изборна кампания. В кампанията се включиха много доброволци, и които, за разлика от добре платените активисти на Орбан, явно по-добре си свършиха работата. А всъщност, заради това ли настъпи този пробив на местните избори? Или вече в обществото се натрупа достатъчно негативна енергия и хората прогледнаха, че не всичко, което им казват контролираните централни медии, е вярно? Всъщност, броя на избирателите на Фидес не е намалял много. Успеха се дължи наистина преди всичко на обединението на опозицията. Става ясно, че и досега не е имал чак толкова голямо мнозинство сред цялото население Виктор Орбан, а сред определени свои кръгови, които дисциплинирано отиват да избират. Липсата на достоен кандидат всъщност караше много хора да останат от дома, далеч от възможността да избират. Какво преодоляха опозиционните сили, за да, и така може би да завършим, за да изберат този така общ кандидат в Будапеща, явно и в много от областните градове? Какво преодоляха опозиционните сили?
Ами, много неща. Първо, беше много трудно да се изгради доверие между тях, за да всеки да направи необходимите отстъпки и компромиси, за да се постигне това единство. И в същото време много бих искала да кажа, че тези нови политици, нови кметове, нови общински съветници много заложиха на морала, на почтеността в политиката. Те се опитаха да докажат, че парите не са всичко. И макар и малко наивно бих искала да завърша, че колкото и наивно да звучи, примерът на местните избори в Унгария дава надежда.